Ще се превърне ли туризма в первата на българската економика и до кога зимният туризъм ще бъде в плен на зеления октопод от неправителствени организации? Ще си поговорим с бившия министър на туризма Николина Ангелкова. Здравейте! Здравейте! Аз не карам ски. Не съм фен на зимните спортове, обаче, честно да ви кажа, много се учудвам винаги на едни огромни опашки от хора, които се извиват в 7 часа сутринта, за да ползват една услуга, която в Западна Европа е, в смисъл, много лесно може да се качиш до върховете и да ползваш прекрасните писти, а тук нещо не се получава така. Та до кога най-накрая, 27 години след избухването на демокрацията, най-накрая и българските зимни курорти ще бъдат толкова достъпни, както и западните? Да, изключително важен въпрос, особено за развитие на зимния туризъм и особено имайки предвид ръста, който постигнахме в туризма 2016 година, 8 милиона и 200 хиляди туристи, 16,2% ръст, 6 милиарда и 200 милиона лева приходи само от туризъм, 15,4% ръст. Само за януари месец ръста е 14% в сравнение с януари миналата година, при една изключително силна година в туризма. И всъщност това е въпрос, който ние непрекъснато си задаваме и по време на нашето управление намерихме формулата. Създадох една работна група, в която участваха всички зелени организации, представители на бизнеса, други неправителствени организации, които се развиват, интересуват от развитието на планинския туризъм, местните власти, представители на други министерства, така че да се намери този балансиран подход, тези текстове, които да разширят изграждането на нови лифтове, влекове, писти при изцяло спазване на изискванията законодателни на околната среда. Да, вие сте направили формулата, обаче винаги се появява едно неизвестно, което са около 500 неизвестни, които излизат в това каре на властта, пред президентството или пред Министерски съвет, шумно надуват тромби и нещо, което си слагат на велосипедите, защото аз по друг начин не съм видял да ходят да протестират, блокират центъра на София за една в час пик и нещата се развалят. Аз... И как е възможно 500 човека събрани от Борисовата градина, личи се, че съм малко хейтър към тези хора, но много мразя, когато се прибирам, някой човек с един транспарант да ми опъне на улицата, да ми пречи да се придвижам, а в същото време да пречи и на десетките хиляди, които идват, защото българските зимни курорти идват и от балканските държави. Сега. Между другото, българи, които са ходили да карат ски в Австрия, в Швейцария, се връщат и преоткриват българския пазар. В този ред на мисли, при един редовен стабилен кабинет, това, което сме записали ние в нашата програма за управление, всъщност е изграждането и даването на възможност за изграждане на нови лифтове, влекове, както казах, подчертавам дебело при 100% спазване на изискванията на околната среда. И тук всички тези изказвания и твърдения на различни екологични организации, които участваха и бяха поканени да участват в нашата работна група, но дойдоха на първото заседание и след това отказаха да присъстват, защото очевидно не иска да се намери баланса. Но аз смятам, че хората вече са достатъчно интелигентни и правят разлика, когато трябва да се строи лифт, който е най-зеления вид транспорт или влек, от това дали трябва да се строи хотел, къща и така нататък. Сега, в крайна сметка, за да може да се построи един лифт, освен първоначално да бъде заложено това като условие в плановете за управление в случая на Пирин, на Витоша, на Рила, освен това, отделно трябва да има инвестиционен проект, трябва да бъдат спазани отново всички изисквания на закона. Така че аз не виждам защо винаги се създава този излишен шум и се насажда този страх у хората, че видите ли сега ще се презастрои, при условие, че трябва да се спазват една брой процедури, които всеки един може да контролира. Ама и вие малко бяхте виновни като власт, изпълнителна власт, защото явно, като че ли прекалено лесно, възприемахте този рекет, който беше от... Казах, в крайна сметка е важно всички хора да се обединят и да се разбере всъщност за какво става въпрос. И че когато се изграждат лифтове, те не са само да послужат за това да караш ски, а те ти осигуряват целогодишен достъп в планината. И аз винаги задавам въпроса и на тези работни групи съм го задавала. По-екологично ли е, когато се качваме с автомобилите си на Витоша или когато ползваме лифт? Нали? Сами може да си отговорим на този въпрос, коя е по-екологичната форма на транспорт. Всъщност, и ако наистина тези зелени организации защитават природата,
Те би трябвало отдавна да си дали отговор на този въпрос и да подкрепят изграждането на лифтовете при спазване на законите. Разбира се, аз наистина не си обяснявам защо всяка една такава стъпка предварително се осъжда, че ще доведе до нарушаване на закона, при условие, че в закона ясно са разписани правилата, които трябва да се следват, както при приемането на един общ документ, какъвто е план за управление на една планина, така и след това конкретно инвестиционно намерение, което също минава през изключително много наброй процедури, включително отново и на екологична оценка. Така че изцяло българското законодателство в областта на околната среда, както и европейските регламенти и директиви в тази връзка ще бъдат спазени. И аз лично винаги съм подкрепяла изграждането на лифтове и влекове и ще продължа да го правя. Не случайно то е заложено в нашата програма, защото вярвам, че това е единствения начин ние да развиваме целогодишен туризъм и да превърнем страната в целогодишна туристическа дестинация, нещо, което е една основна цел за нас. До каква степен бихте се съгласили с една теза, която в определени медии се лансира в действителност, че има една мрежа наистина от неправителствени организации, които използват този институционален, или как да го нарека, и абсолютно незаконен начин за натиск, говоря за блокиране на улици, които на практика всъщност защитават икономически интерес под благовидния повод, че са еколози. Всякакви интерпретации са възможни. За нас е важно наистина това балансирано решение, което ние сме намерили, защото тя работната група, която създадох, приключи. Текстът е консолидиран, прието е с абсолютно мнозинство, качене на сайта на Министерството на туризма, освен ако служебния кабинет не са го свалили, разбира се, но беше там, за да продължи да се обсъжда и да се дискутира това ли е правилна форма, която да доведе до промяна в закона за туризма и да разреши изграждането на лифтове и на влекове. Отново подчертавам дебело при спазване на законите в областта на околната среда. И отново подчертавам дебело, изграждането на лифт няма нищо общо с изграждането на хотел или изграждането на къща или изграждането на вили. Този страх, който се насажда от зелените организации върху местните, че видите ли, както казах, сега с този лифт изведнъж ще започне едно масово строителство в планината. Извинявайте, но ние сме в 21 век, не сме 100 години назад. Да, обаче като се качим на Витоша, не 100 години, ама 40 години се връщаме, защото лифтовете и влековете там са на толкова години. Именно, и затова хората трябва да си дадат сметка какво искат и как искат да се развива столицата, как искат да се развива България. Правилно ли е това, което се е случвало до момента в тази област и всъщност това, което се предлага, дали наистина ще спомогне за развитието на планинския туризъм. Аз вярвам, че това ще бъде така, защото това са изключително балансирани текстове и решения, които разрешават изграждането на лифтове и влекове на модерни нови съоръжения, защото знаете, че лифтовете, както сам казахте, на Витоша особено са изключително стари и подмяната им изисква промяна както на стъпките, така и на частите. И няма как ние да слагаме модерни нови части в стари лифтове. Това звучи логично, ама... Няма как да се случи. Така че нашите деца да се возят безопасни съоръжения, така че ние пълноценно да се радваме на планината. Имало е няколко журналистически разследвания, които аз винаги съм наблюдавал с интерес, за хора, които търгуват на практика участието си в подобни комисии, които са и към вашето министерство, и към околната среда и водите. Примерно, как вие може да реагирате на една организация, неправителствена, която идва и казва, сега този влек много ще попречи на популацията на червенобузите костенурки, защото имаше и такъв казус за червенобузите костенурки. Не се шегувам. В действителност имаше някакви огради, които се правиха специално по един от лотовете на магистралата, защото червенобузите костенурки пресичали оттам. И имало тунелчета. Много добре се го спомням този пример. Ние винаги отговаряме на такива организации с аргументи и винаги там, където трябва да се спазват изискванията, подчертавам, свързани с околната среда, както по отношение на директивата за хабитатите, така и по отношение на директивата за Натура 2000. И всъщност винаги се спазват мерките, които са заложени там, така че да се опази природата. И това е, което ние правим и това е, което ще продължим да правим.
Но както Европейската комисия чрез тези директиви е намерила баланса, при който хем от една страна да се опазва природата, хем от друга страна да се изграждат стратегически и важни големи инфраструктурни проекти, така и ние, твърдейки, че искаме да развиваме икономиката в страната, сме длъжни да спазваме тези директиви. Те са хармонизирани в нашето законодателство, но понякога ми се струва, че тези организации ги четат като дявола Евангелието и точно тук да ви питам, смятате ли, че този зелен октопод слага прът пред инвестиционните намерения и възможностите България в действително да се превърне в много по-сериозен център на туризм? Това, което е важно за нас, е с аргументи, с доказателства, това, което искаме, да можем да го случим. И отново, в нашата програма за управление, за редовно правителство, защото за да се случи всичко това, за да може да имаме възможност да изграждаме нови лифтове и влекове, да развиваме планинския туризъм, да имаме стабилна икономика, всъщност да развиваме икономическите зони, на нас ни трябва редовно правителство, на нас ни трябва парламент, за да може всички тези законодателни промени, които са аргументирани, които са доказани, че ще бъдат полезни за развитието на обществото, да се случат. Затова и ние залагаме реални решения в нашата програма. Да, а сега, тъй като зад отчетите и цифрите, които показват наистина рекорден ръст от приходите от туризма, имаше едно геополитическо обяснение и то беше забраната на руски туристи да посещават съвета. Тези съвети, които се дават от Кремъл към техните туристи, се спазват така доста акуратно, да посещават турски курорти. Всички руски туристи на практика преоткриха отново българските курорти. Всъщност, вие, ако се не лъжа, постигнахте едно споразумение, което увеличава притока на руските туристи. Аз специално казвам руските туристи, защото да насоча и към идеята за платноходките и яхтите в Черно море. А колко руски туристи може да се очакват в летния сезон? По това споразумение, което вие подписахте. Да, независимо от геополитическата ситуация, Министерството работи изключително активно с всичките ни целеви пазари, особено с Русия. И всъщност за миналата година ние имаме над 600 000 руски туристи. Тази година, благодарение на доброто отношение, което имаме с Руското министерство на туризъм, също агенция с господин Олег Сафонов, ние още януари месец договорихме това лято също да постигнем, да гоним ръст от 40%. Т.е. Да очакваме повече от 600 000 руски туристи по нашото Черноморие. На този етап записванията, ранните записвания за лято 2017 година се движат с около 20% до 30% ръст през големите туроператори, като ТУИ, Томас Кук, Дер Туристик, през туроператори, които работят руски, които работят на българския пазар, което може да ни даде една така много оптимистична прогноза от около 10% ръст за цялото лято, което на фона на рекорда, който имахме миналата година, е изключително добро постижение, ще бъде. И това е благодарение на усилията и основите, които ние поставихме. Започнахме да договаряме лято 2017 още май месец миналата година. И всъщност, нали не смятат, че за два месеца един служебен кабинет чудеса няма как да направи, така че да доведе всичките туристи лятото на Българското Черноморие. Записванията започват още от миналата година. Особено с Русия. Януари месец договорихме кръгла маса, която да се проведе на 11 март. Тя се проведе точно така, както я договорихме с господин Сафонов и аз наистина съм му изключително благодарна за всичко, което прави, така че максимално повече руски туристи да посещават България. Но на първо място за лятото миналата година беше Германия. Там имаме среден ръст от над 35%, 40% само за лятото, за цялата година 33%. Между другото, за съжаление мое, българското Южно-Черно море специално е така с символ на ефтина младежка дестинация, този любим термин алкохолен туризъм. Не, че Ибиса е нещо по-различно, но някак си летния ни туризъм, особено на юг, е свързан с това. И още нещо е като подвъпрос. Ако човек гледа, примерно, западни телевизии, BBC, CNN, ще каже, че Азербайджан е едва ли не рая на земята. Това е невероятно известна туристическа дестинация. Пък България, като че ли изостава тази реклама. А в този ред на мисли, длъжници ли сме на целия ни пазар? Ние отчитаме тук руски-германски туристи, обаче
нямаме сегмент. Между другото, и е много хубаво, попаднах на една снимка с един от актьорите, така че мога да я видим след малко. Много любопитно, ще ви питам след това и за нея. Ами вижте, първо не съм съгласна, че България изцяло я припознават като ефтина само единствено дестинация за забавление. Може би някои от курортите ни имат такъв имидж. Миналата година България получи награда от Русия, от National Geographic Русия, първо място като най-предпочитана дестинация за семейна почивка. Имаме такава награда и от Германия, така че ние все по-често се превръщаме в дестинация за семейна почивка в някои части от нашото Черноморие. Ние няма как да слагаме цялото Черноморие под един общ знаменател. Всъщност и е важно да развиваме различните сегменти от туризма, това, което ние сме заложили и ние правим. За две години, откакто Министерството съществува самостоятелно, и това е най-големия политически успех на партия ГЕРБ, защото ние обещахме, че ще има Министерство на туризма 2014 година. Министерство на туризма има и Министерство на туризма ще продължи да има и да съществува и да се надгражда. И в рамките на тези две години смятам, че се постигна една много добра база и има още много какво да се работи. Особено в частта, която ние сме заложили за туризма в нашата програма, предвиждаме драстично увеличение на средствата за реклама, именно за да можем да се позиционираме в различни големи медии, така че да бъдем Само, че това е световно известни. Като че ли най-добрата реклама, това за хората, които виждат, е Антонио Бандерас. Вярно ли, че той ще си купува къща в Сапарева баня, защото като прочетох, беше много се забавлява. Значи, това не е фотошоп, нали така? Не е фотошоп, разбира се. Това е Антонио Бандерас, а това сте вие. Точно така. И тук няма как да не отбележа, че киното основа, освен че е моя лична страст, е едно от основните, които наистина могат да превърнат страната в дестинация за световно известни личности, защото връзката между киното и туризма е очевидна. Знаеме, че там, където се снимат филми, след това изключително много хора се стичат по тези места, за да видят къде техните любимци са снимали един или друг филм. Пример, Хърватска си игра на тронове. Хърватия наистина е един от най-добрите примери за бързо развитие в сектор туризъм и превръщайки го в основен стълб на икономиката. Така че смятам и сме заложили това в нашата програма, че ако вървим и следваме този път и развиваме киното и превръщаме България и като дестинация за снимане на филми, защото ние от най-големите звезди са посетили страната ни именно за да снимат филми. Те не идват за нещо друго. Антонио Бандерас, да, оглеждаше за, да кажем, втори дом в България. Къде ще бъде, не мога да ви кажа. В Сапарева баня ходихме, за да видят сцена, дали да се снима филм. Дали ще си хареса нещо там или някъде другаде. Само той може да прецени, когато избере. Да. Сега, да започнем с политическите въпроси. Кои ресори, всъщност, ГЕРБ отказва ли се от идеята да съставя правителство на малцинството? Директно да ви задам въпрос. За нас основната цел в момента е да спечелим изборите. По отношение на това каква ще бъде коалицията, в какъв формат и така нататък, може да се коментира след изборите, когато видим резултатите, видим кой колко е изкарал, какви са платформите, къде най-много се доближават и тогава да се прави преценка, като разбира се, знаете, че ние сме партия Център дясно. Разбира се, но като се замислим, тъй като имаше споменати ресори, които няма да се дадат на който и да било партньор. Това образованието и здравеопазването. Така каза поне вашия лидер Бойко Борисов. Със сигурност сте партия, която сте решили вече кои ресори бихте се лишили от тях. В тези ресори влизат ли силовите ведомства? Министерството на вътрешните работи или Министерството на отбраната? Отново ще кажа, че сме още много рано. Не искам да слагам каруцата пред коня. Нека да мине 26 март. Нека да видим кой какво ще направи на изборите и хората кого са избрали и на кого са се доверили. Аз вярвам, че това, което ние предлагаме, е реално, може да бъде осъществено, подкрепено и с конкретни цифри. Знаете, че в бюджета сме оставили спестени 14 милиарда лева, заварени при 8 милиарда. Имаме изключително ясна... Ще видим колко ще бъдат след. Това искам да кажа. Имаме изключително ясна визия как да развиваме
страната, така че да постигаме икономическия ръст, който сме постигнали 3,7% януари, 3,4%. Имаме намерение да развиваме туризма, за разлика от други партии, които дори не споменават тази думичка в техните платформи, защото за нас туризма е основна движеща си икономика. Имаме ясна визия по отношение на образованието и двойното увеличение на заплатите на учителите, да вкараме всяко едно дете в клас, включително и с отнемане на социалните придобивки на родителите, които лишават децата си от бъдеще, защото знаете, че образованата нация е тази, която води всяка една държава към икономически просперитет. Това е посочвано и в дебатите, които сме водили. Данъците няма да ги пипаме. Така че ние имаме изключително ясна визия, знаем и можем как да управляваме. По отношение на това с кого, зависи какви ще бъдат резултатите от изборите. Има ли забранени партньори за ГЕРБ към настоящия момент, седмица преди изборите? Пак казвам, зависи как нашите основни опоненти, знаете, че са БСП, знаете, че ние никога не сме се коалирали с ДПС. Ние винаги сме излизали с лицата си пред нашите избиратели. И в момента такава изцяло нашата кампания, лице в лице с избирателя. Обратната връзка с избирателя. Изключително важно е това, което се обещае да се спазва. А ние спазваме всичките обещания, които сме дали до момента във всеки един от секторите и всеки един резултат, всичко, което партия ГЕРБ е изградила, може да се види, може да се мине по него, може да се пипне. Да. Последен въпрос, тук за последващите две минутки. Склонни ли сте да в следващите години, ако разбира се победите и на вас бъде даден първи мандат за съставяне на правителство, да гарантирате на Обединените патриоти 300 лева пенсия, която да ви гарантира пък тяхната подкрепа в парламент. 300 лева спънаха общото правителство непосредствено преди насрочването на тези парламентарни избори. По отношението на една бъдеща политическа управленска програма и детайлите в нея, пак казвам, те ще се решават след изборите. А в нашата платформа ние сме предвидили прогресивно увеличаване на всички пенсии в рамките на един пълен 4-годишен мандат, защото ние не правим разлика между хора, които имат минимални пенсии и между хора, които имат друг вид пенсия и са работили 30-40 години и са се осигурявали съгласно закона. Добре. Няма да ни стигне времето да ви питам какво се случва с швейцарското правило, ако има дефлация, но пък ще имаме други поводи да се виждаме в студиото, да си говорим и за туризма. Надявам се да се видим преди началото на летния сезон. Благодаря за този разговор. Добре. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Роден по време на промени. Какво накара параолимпиецът Михаил Христов да влезе в листите на БСП? Борбата с октопода, кауза пердута или поход за справедливост? Лидерът на Ред, законност и справедливост Яне Янев в студиото.